на вода, гледай за какво наистина даваш парите си. За пластмасата, за етикета, за транспорта, а самата вода, тя е масов продукт. Преработена, пакетирана и продадена обратно на теб. Сметките ти се трупат, буклукът също. Но по-страшното е вътре. С всяка глътка приемаш микропластмаса. Антимон и ацеталдехид се отделят директно във водата, особено ако стекът е стоял на слънце пред магазина. Купуваш вода за здраве, а получаваш химически коктейл. А ако водата от чешмата ти вече е по-чиста от бутилираната, това е Aquaphor Morion. Система с обратна осмоза, която се крие точно под мивката. Тя хваща водата още от тръбата и я пречиства напълно. Хлорът, ръждата и тежките метали остават в миналото. Вирусите и бактериите са блокирани завинаги, а варовикът напълно унищожен. Чаят ти най-сетне има вкус на чай. Кафемашината ти работи като нова. След като изчисти всичко вредно, Морион връща обратно полезното. Обогатява водата с точната доза магнезий и калций. Така получаваш жива, кристална вода само с едно завъртане на кранчето. Край на тежките стекове, край на преливащите кофи за буклук. Една инвестиция и имаш собствен, неизчерпаем извор в кухнята си. Aquaphor Morion. Спри да плащаш за пластмаса.